Сменяме рязко темата. Арестуваха кмета на генерал Тошево Валентин Димитров. Това е станало по искане на Европейската прокуратура. Той е задържан по разследване за измама с европейски субсидии. Проектът е свързан с повишаване на енергийната ефективност в социални жилища. Подробностите сега от колегата ни Стоян Нешев, който е на място и от вчера следи цялата тази тема. Стояне, здравей! Добро утро. Първо искам да кажа къде се намираме. Пред първо районно управление, където след ареста на кмета на генерал Тошево, местната структура на БСП и привърженици, граждани на генерал Тошево, дойдоха тук, за да подкрепят кмета и да поискат той да бъде незабавно освободен. Сега повече за това, което разследва Европейската прокуратура, ще се говорим с господин Михаил Герасимов, който е общински съветник от БСП, общински съветник в генерал Тошево. Здравейте! Кажете, какво знаете вие за този проект, който е свързан с саниране на многофамилни жилищни сгради, периода 2017-2019 година? Значи, по отношение на разследването, ние знаем това, което знаете вие. Става въпрос за проект, който е 2017-2019 година. И доколкото имаме информация, защото ние все пак тече някакво досъдебно производство, доколкото имаме информация, става въпрос за непредоставяне в срок на някакви документи. Сега, проектът е за 169 000 евро, това, което пише в социалните медии. Аз не мисля, че проектът е чак толкова важен, голям, и не мисля, че лицето или господин Валентин Димитров, който е прекрасен човек и професионалист, има нещо общо. Той просто не е в стила му това нещо. Добре, все пак съмненията са към него, четем от съобщението на Европейската прокуратура. Кой е изпълнил този проект? Възможно ли е фирмата да има нещо гнило около фирмата? Аз не съм в течение кой е изпълнил проекта. Както е по правилата на европроектите, фирма има конкурс, има обществени поръчки, те се избират и се реализират проекти. Има много сгради генерал Тошево, които са санирани. По-голяма част от блоковите, т.е. в многофамилните сгради са санирани, града изглежда добре. Към днешна дата тези жилища, които са обект на разследването, те готови ли са вече? Да, разбира се. Всички жилища, които подлежаха на саниране и участваха по проекти, са санирани. Вашите съпартийци видяха политическа поръчка за ареста. Откъде идва тя? Не мога да ви кажа политическата поръчка откъде идва, но според мен удар е добре премерен. Два дена преди да бъде издигнат за кандидат за трети мандат от БСП, днес се изсреща с великия Христо Стоичков. И това, което мога да ви кажа, че община генерал Тошево е една община вече с намаляващо население, но огромна територия. И в тази община явно се преплитат много икономически интереси, дори по отношение на шистовия газ. Знаете за референдума, който беше създаден и реализиран от Валентин Димитров. Също така има интереси по отношение на ветрогенерателни паркове. Става въпрос за супер големи перки, модерни, за височина 270 метра на цялото устройство. Най-вероятно става въпрос и за добре премерено им трябва общината като цяло, за да могат да минат пупойте. Получавали ли сте сигнали в Общинския съвет срещу кмета? Не, никой не е получавал сигнал. Той е отворен за комуникация с всеки един, който има нужда от него, който има проблем, спокойно може да влезе в кабинета, но в премиен ден, пък и да бъде извън премиен ден. Той си ходи редовно в града, по селата, може да отидете да видите общината, големите села. Мога да ви кажа също, че има много по-големи проекти реализирани като водопроводни. Повече пари. Да, абсолютно многомилионни. За водопроводна мрежа, асфалтиране и така нататък. Добре, благодаря ви. Какво ще се случи? Ще бъде ли повдигнато обвинение на кмета на генерал Тошево? Ще бъде ли удължен ареста му? Това ще следим. Само преди минути в сградата на полицейското управление влезе и неговия адвокат. Междувременно протеста на хората, които подкрепят кмета и на местната структура на БСП продължава. Благодарим ти, Стояне, за тази информация. Държим връзка с теб. Следим и темата в новините. Да, благодарение на твоите включвания с последна информация. След малко продължаваме с останалите теми.